На финала Елен и Алфредо ще бъдат гаучоси. Сряда, 20 часа. По-нова. We bring you a new Carling British Cider. Опитайте новите вкусове на Carling British Cider с 4% алкохол, създадени от ръчно подбрани ябълки и неповторим вкус на лайм и мента. Carling British Cider. A Carling, darling. Раз, два! Чизбургер и малки картофи само за 2,99. Комбинирай любимият си бургер с картофки. Раз, два! Само в Макдоналдс. Суха коса и цъфтящи краища? Иновация от Шварцкопф. Новия Gliss Oil Nutritive. Формулата с 8 ценни масла подхранва и доставя възстановяващ кератин до основата на косама за перфектна мекота и до 90% по-малко цъфтящи краища. Така че или новият Gliss Oil Nutritive. Шварцкопф. Професионална грижа за вашата коса. Като професор аз виждам света по-различно. Може би не си давате сметка, че и на главата си имаме мускули. Ето тук. Повечето главоболия са причинени от схващането на тези мускули. Норофен Експрес Форте атакува схванатите мускули, за да облегчи бързо главоболието. Атакувайте главоболието, като насочите ефекта на Норофен Експрес Форте към източника на болката. Лекарствен продукт за възрастни деца на 12 години без лекарско предписание. Съдържа ибупрофен. Преди употреба прочетете листовката. Допълнителните пакети към предплатените планове на Теленор. За 2,99 за близките на Валя, водопроводчика великобритански, Гошето готвача в Германия, Гери гледачката на деца в Гърция, Тето тираджията в Турция и Иво италианеца. На специална цена от 49 стотинки на минута говорите с 5 държави. А за онези с близки в България пакет за 75 минути за 1,19 за всички. Само влизате в май меню и избирате. Ти знаеш, че истинското кисело мляко е с каймак. Затова Тертер е с каймак. Перфектна гъстота и невероятен, богат, млечен вкус, заради който можем да кажем: струва си да си перфектен. Тертер. Кисело мляко с каймак. Търгувайте на световните финансови пазари, навсякъде и по всяко време с Trader BG. Изтеглете безплатното мобилно приложение и не пропускайте нито една възможност. Следете движението на цените в реално време. Реагирайте мигновено на промените на пазара. Купувайте и продавайте валути, злато, петрол и акции. Почувствайте свободата да търгувате навсякъде. Започнете сега с безплатна демосметка с 10 000 лева. Над 8 милиона стъпала в Европа са изпробвали автоматичната пила Show Velvet Smooth. Вашата професионална грижа у дома. Открийте последната иновация от експертите на Show. Новата автоматична пила за стъпала Show Velvet Smooth с диамантени кристали. Въртящата се ролка премахва твърдата кожа лесно и успешно, както правят диамантите. За кадифено меки стъпала на мига, диамантени стъпала. Новата автоматична пила Velvet Smooth с диамантени кристали от Show. I don't need anyone's permission to save the country. You're gonna get yourself killed. I'm a real spy. Nothing kills me. Живей на ръба. I move like a shadow. He means well. Шпиони в киното от 5 юни. Това е новият HTC One M9, който прави страшни селфита. А това е Джули, която също прави страшни селфита. Дадохме и го за няколко дни да поснима малко, а то се оказа, че имал и страшен звук. Новият HTC One M9, 20 мегапикселова камера, предни говорители, селфита, музика, изобщо пълно щастие. Плюете ли кръв, когато си миете зъбите? Ако някоя друга част на вашето тяло кървеше, щяхте да вземете мерки. Тогава защо пренебрегвате кървенето на венците? Парадонтакс е паста за зъби за ежедневна употреба, специално създадена с 70% специализирани съставки и помага да спре кървенето на венците. Запомнете, кървенето на венците може да е един от признаците на заболяване на венците. Основна причина за загубата на зъб. Парадонтакс за хора, които плюят кръв при миене на зъбите. Какво за бога е това? О, това ли? Стронгбол върху лед. Стронгбол върху лед. Това е ябълков сайдер в пълния му блясък.
Дори да спрете диарията с медикаменти, проблемът може да не е напълно решен и да остане скрит вътре във вас. Развиват се вредни бактерии, които потискат полезните и нарушават чревния баланс. Вземи Линекс. Линекс съдържа полезни бактерии, които възстановяват чревната микрофлора и вие отново сте в отлична форма. Линекс. Пробиотик номер 1 на пазара. За ежедневните нужди, за специалните моменти в живота. Доверихте ни се над 1 милион пъти. Направете го и сега. По случай 10 години от създаването на компанията, вземете кредит и 10% от вашата главница ще бъде безплатна, без оскъпяване. За повече информация 0718 100 или на easycredit.bg. Всеки ден Манчев и Шишков готвят, говорят и спорят, пишат и се борят и не спират да се питат, чия рецепта е по-добра. Моята. Не, моята. Прегърнете две отлични идеи за вечеря от Манчев и Шишков. Вземете от понеделник в Lidl свински врат с кост за 3,99 с качество гарантирано от SGS. Lidl. Заслужава си. Скорпион. Премиера от 1 юни в 21 по-нова. Ето какво сме ви приготвили. Рано сутринта в Здравей България. Ултиматум към властта. Наживо от Гърмен дирижирали са конфликтът в студиото бившия втори в ДПС Осман Октай и социалния антрополог Харалан Александров. Пищов от учител. Преподаватели принуждавани да решават матурата вместо учениците. Плашат ги с уволнения. Таксита с тройни тарифи. Колко са ожилените клиенти? Господари на ефира, последите на копърките. Румен Бахов на абитуриентски бал в Столипиново.